Виждате ли тези 10 евро? Това е просто хартия, само лист. Но защо струва 10 евро? Защото хората вярват в него и защото можеш да направиш нещо с него. Можеш да купиш храна, можеш да зарадваш някого, можеш да помогнеш. Истинската стойност не е в хартията, а в това, което правиш с нея. И знаете ли, ние хората сме същите. Понякога изглеждаме обикновени, но истинската ни стойност не е в това какво правим, не е колко струваш, а какво правиш със себе си. А ти как ще използваш своята стойност?